Здравейте, намирам се на едно уникално място и това е в един музей за ретро автомобили, но то всъщност не е за ретро автомобили, ами по-скоро е за стил в Малага, в Испания. И тук има немски топалки, в тях се возили много известни хора. Жан Пол Готие, Мусолини и тем подобни, ще видите Бугати, ще видите Татра и тем подобни. Само гледайте, почвам да гледам абсолютно любителско видео с телефон. Неподготвен. Дойдох, видях и искам да ви го покажа. Искам да видите какво се случва тук. Първо образа на SRT-то. Ще ви падне шапката. Защо? Защото това е Jackson. 1906 година, 4 цилиндро, 45 конски сили, но 6400 кубика, модел G. За крал Алберт е направен. Тук яката работа. Опер. Това е някаква много сериозна бегачка, ама наистина е огромен. Огромни гуми. Америка във Франс 1914, 6 цилиндра, 105 коня, 14500 кубика. 12 спидстер се води. Състезателна машина. Малко си като трактор отпред. Е, това е бате како. Како е ви отзад са окичили джантите? Гледаш и цъкаш. Тая вече е много сериозна. Защото виж ги вътре на какво мязат. Погни ги пичовете. Е, това е вътре да си в играта. Е, така е след парти. Тук имаме доста сериозен автомобил вече. Nash USA. 5 литра, почти 100 коня. 300 година, вече си мяза на кола. Ще му емблемката. Тук преминаваме към мъничките. Аустинче, 300 година, 14 коня, 750 кубика. Оп! Морис, 31-ва година, 19 коня. Тия явно са били конкуренция. Тук имаме Велорекс, 67-ма година, двуцилиндрово, 16 коня, 350 кубика. То целото милото общито с някакви неща и му викат Бейли Кар. Но него то е сериозен. Ситроен, 22-ра година, 11 коня, 850 кубика. Даже изглежда голям. Фул да му бил. 55-та година. То е извънземно това, бе. Леко е. Тук имаме някакъв състезател. Барон Акрал, 14-та година. Нищо не пише за него. Просто е бигачка. Мерцедес Алемания, 36-та година. 8 цилиндров, 180 коня, 5.4 мотор. Води се 540K компресор. 540K компресорите са ми любимци. За какво и да речи? Кабриолет ли е, чудо ли е? И тук доста сериозен автомобил, който не знае какво е, богати. Това е дедото на Широна и на Вайрона. Много скъпа кола. Ама много. Rolls Royce 36, V12, 120 коня, 7.3 мотор. Тя вече стават много големи. Много са големи вече като обем. Огромен е. Ще надникнем вътре само, искам да видите. Лукса си е лукс. Шанел. Сложили са всъщност с един диван вътре. Златни чашки, медали, петрелници, шофьора. Огледалците да виждаш отзад и какви шторички има. Доста сериозно. Тия гледай пичове как са ги набомпали вътре. Ей, това са. Оригинал Д. Деладжи Франция. 6 цилиндро, 90 коня, 3 литра. Много видите емблемата. Ланча 34-та година, 100 коня, 4 литра, мотор V8-ца. Мусолини се е возил в тая ланча. Тук обаче ви покажа една много редка кола. Ето. За всички фенове на 36-тицата и на 40-тицата, това е BMW. 39-та година, 6 цилиндра, 80 коня, 2000 кубика.
Модел 327-328. А, топалката. Дали са дрифтирали с нея? Не, вероятно са парзаляли се тук там. Значи хвърлим едно око вътре само да има просто. Кабриолет. Когато видите ските и ти става ясно, това е била играта. Какво става тук, бе? Това е тази кола, бе. Право ми пада шопката. Ланча Италия Нина Рич. 3000 кубика, 82 коня, V8-ица. Не, много е красиво. Това е бате ти утли си, бе. Хубав лав. Това е бате ти утли си. Значи е това нещо, трябва да го видите наистина на живо, защото няма как да разберете какво е иначе. То ти пада шапката. На тая. Де. Корт. 37 година. Точно преди почти 100 години. Пежо. Франция. 37 година. 4 цилиндра, 63 коня, 2100 кубика. Искам да го видите обаче хардтопа. Е, това е хардтопа. Първо фаровете са вътре в решетката. Оттам се обръщаш и поглеждаш какво се става. Вратата се отваря наобратно. Отваряш отзад багажника и целият хардтоп шик влиза вътре. Следващия автомобил много ще ми хареса. Даже не знам как се казва. Auburn USA. Auburn. 36-та година, 8 цилиндра, 115 коня, 4.6 мотор. Jean-Paul Gaultier. Е, нема бате. Jean-Paul Gaultier. Помни му как изглежда. Супер чарджет. Има ли раздувки на калниците? За двама души. Това ми е любимият автомобил. Cadillac 59-та година. 6.4, 345 коня. Елдорадо тройка. Искам да видите изработката на фаровете с халогените. Решетката. Искам да видите цвета розов Cadillac и задницата с напречните перки. Като това за пръв път го виждам, което е в задната част е тук. Това всъщност е следващия модел на Cadillac. 8.2. Интересно е, че то десния модел все още може да си го купите от някъде. Аз се върках. Rolls Royce с камъни. След малко затварах. Какви са тия коне? На кой е то? Rolls Royce на кой е то? Погледни, всичко е в камъняк. Сигурно е на Сваруски, Собиески и тем подобни. Бе, коня, брат. Добре, почваме се засилваме. Става набързо. Та била на Версачи. Та била на Майкъл Джексън. Той е карал, а тук Версачи. Почваме с нещо уникално, това най-вероятно е на Батман клад. Хидроген 2010 година. Абсолютно извънземно е. Мале, със задна гума. Абсолютно не знам дали се движи, но извънземно. А това бие го тока и се състезаваш с него. Тук искам да видите самолет с преден мотор, върти. Хиликрон 32 година е създадено това нещо. Върти, двама души се возят, е го как се казва. Леле, гледай тук какво става. Гегите са горе некъде тук. Къде му е волана? Не знам. Не има волан това. Електрическа. 1916 електрическа, къде тръгват електричките. Ей го е. После не е мал, били сме напреднали. И тук бате се почва, ама много сериозно. Искам да видите. Мазарати. 1950-та, 1500 кубика, 75 коня. Тук вече минаваме при спортисти. То си мяза на Ферари. От тук се обръщаме и поршенца. Порше 56-та година, 356А. Брутално. Оп, до него Ягуар. Искам да го видите. Мато. Черно мато, 54-та година. 6 цилиндра, 160 коня, 3.4. Тук до него Алфа Ромео и Ферари Италия. Ферарито не видим я за малко на Астън Мартина. Гледай. Тук обаче вече почвам да хълцам. Еге. Тук вече мога се на кензам. Мерцедес, 55-та година,
6 цилиндра, 212, 3000 кубика, 300 SL. Първият Мерцес, който дига над 300 км. Това е истинската газария. И до него Астън Мартина, който прилича на... Е, това Ферари тук, доста си прилича. Тей, ле, великият Шон Конъри го караше. Това са двете коли, дето мога се на... А на там? Какво става тук? Е тая. 34-та година. Форче. Пребарали ли са го? Да е модерно. Е, няма къде да ги видите. Е, няма. Глед, Ягуар. Гръм фраер. Ягуар 61-та година. 265 коня. Нема такава кон. А тук има ли? Глед. Ох, ла бомба! Глед череп, глед мотора с чарджера. А? Правеняк. Гледай го. Е такива, къде сложи една тия е такива рога, не е добре работата. Кадилаче. Уху, линконче. А сега вече не мога ги познаеш коя е. Явно първата катастрофа тук е станала. Краш, ето, не е добре. Така, и ще го завършим тук. Защото това е музей на изкуството всъщност. Ето го двигателът целият от стъкла. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни. Бричка.com, Facebook, Instagram. Разбира се, влизайте всички брички да видите кое, къде и какво се случва, защото някой път аз съм изненадан. Това беше от Малка Испания. Само мога да цъкате си и гледате и да ви кеф. Дай. Взели тук хората фаровете, наслагали и сглобили от тръбички. Е, това е да ти светне идеята.